Това е душата на кухнята на Андра, перфектно приготвен, пикантен и пикантен папул. Нека го изградим от нулата в 10 основни стъпки. Първа стъпка – основата. Използваме търдал. Изплъкнете го обилно, докато водата стане бистра, за да отстраните всякакви примеси. Стъпка втора – първото кипене. Гответе дала с куркума и достатъчно вода, докато стане мек, но не и каша. Стъпка трета – тангът. Това е ключово. Добавете щедра лъжица пулп от тамаринт. Осигурява характерната кисела нотка. Четвърта стъпка – тялото. Добавете вашите зелени люти чушки и сол. Ще изградим слоеве от топлина и подправки. Стъпка пета – варене. Оставете дала, тамаринда и лютите чушки да се готвят заедно за 5 минути. Това обединява вкусовете. Стъпка шеста – магията започва тук, попо или каляването. Загрейте олио в малък тиган. На първо място са синапените семена. Стъпка седма – ароматът. Добавете кимьон, сушени червени люти чушки, листа от къри и асафетида. Тази сме не подлежи на обсъждане. Стъпка осма – финалът. Изсипете това цвъртящо, ароматно темпериране директно върху задушения дал. Чуйте този звук. Стъпка 9 – последното докосване. Гарнирайте с пресен кориандър. Добавя изблик на цвят и свежест. 10-та стъпка – сервирайте горещо с ориз или роти. Перфектният баланс от кремообразно, пикантно и пикантно Андра папул е готов.